Здравейте на всички, които ми гледате. Аз съм Iron Prots и днес Данито ще ми участва в клипа, но няма да играе с мен. Той само ще говори по скайп, но вие няма да го чувате. И те, че ще значи, ще си играя сам. Ако иска, може да се включи в клипа и да играе с мен, но X-Men му е заед, тъй че трябва да се мери друг скин. А на мен ми беше стария X-Men. Точно и Дани. Извинявай, че те издадох, че си такъв провал. Де да знам. Този клип, знаеш колко време? Знаеш колко време ще бъде този клип? Си кликнете и абонирайте се за канала му. В коментарите ще пише как се казва. Абе ще ми напишеш по скайп и аз ще напиша в комент. Забравих, че с Bandicam дали може такова да се сложи интро отпред. Ще ми кажеш ли как? Okay. Да отиваме у Survival-чето и да оцеляваме. Тук има училище. Здравейте, ученици. Не. И знаете ли знаеш как се казва и училище? Училище под звездите. Не. О, паяк! Аз съм направо несравним в боя. Сега ще ме видите как умирам в тази битка. Епична битка с паяк. Да, най-могъщо. Хопа. Сега. Да, той е най-големият читър в Iron Craft, това да ви кажа. Някакъв иска да му дадат пари за къщата му някакво число на 2 реда. Започва от 1 и всички други числа на 2 реда. И 2 реда са написани 000 и аз стигнах до Джайла, затвора. Не, аз пък къв ти Джайл говоря. Той ще бъде мега тъп клип, защото няма какво да правя. Просто ще искам да рекламирам този сервер, мега як. Научете го от мен. Ари, ще ти затворя вече. И няма такова нещо като рекламатор. Не се нарича точно рекламатор, ти си измисли. Аз знаеш какво направих? Спринтя. Аре сам. Това е нормално училище. Не, това не е училище. Как ще сейфаш, бе? Ти GTA San Andreas, бе?
Ти тя Сан Андреас ли играеш? И да, ще спра за малко на пауза клипчето и ще се върна след малко. Играе Сан Андреас. И сега връщаме се към GTA San Andreas. Една мисийка ще мине, защото половината време, почти цялото време рекламирах почти най-яката игра. И да, извинявам се за този чит. И да, предния епизод стигнах там до преобличането на Сан Андреас, нали? Фаунтен. И така. Ето ги! Да ги спасим. Суиц. Да ги спасим сега. Те са... те са от нашите ли са, бе? Не. Какво? Те си са лошите. Не мога... Май те са лошите и ще трябва да се цепят. Убиваме ги. Дали. Така. Да, май те са лошите. Ма те са от Grove Street, бе. Тук има фатална грешка. Просто създателя. Май се е объркал. Кой се обажда? Кой се обажда, бе? Вземи кола, ето. Взех кола. Тази. Съм готов. Здраво. Да ги прибираме. Спете ги, бе, момчета! Точите. Взехме колата, както пише. И няма да се справя на тая мисия, казвам ви го. Аре сега. Не, аз пък как няма да се справя. Бърках думите просто. Ще се справя на тая мисийка, сигурен съм. Да, ето, свърши мисийката. Те си идват, ама ще ги цепя. Да. То ми ще мисийката и готови сме да сейваме. И така. Искам да прелача той, но не става. Не се гледа как си говорят Карл и Суиц, брат ми. Сейфнем и да видя колко време ми отне от тази мисийка. Че не знам дали да приключвам клипа. Ами 3 минутки, даже вече 2 ми остават и това ще бъде от мен. Надявам се да ми е харесало, абонирайте се за мен и до скоро!